Разкриването на нови специалности, необходими на бизнеса и атрактивни за младите хора, беше акцентът в дискусията на Обществения съвет. Директорът на филиала, доцент доктор Анелия Пържанова, подчерта, че желанието на академичната общност е да възстанови обществения диалог, свързан с бъдещето на студентите и перспективите им за работа в Смолян. От строителния бранш заявиха, че не им достигат квалифицирани кадри, особено инженери. Каквото и да произведе от тази специалност в Варненска и Сакополска, пазара труда ще го грабне на секунда. Тоест, тая дупка аз обясних, че няма как да се запълни близките 20 години. Само при мен могат да дадат да работят поне 20 човека в момента. Доскорошният кмет на Родозем, а сега преподавател във филиала Румен Пехливанов, призова местната власт също да даде информация от какви кадри имат нужда общините. Ние трябва изпреварващо да погледнем какво ще бъде необходимо след 5, 10, 15 години, за да се оформи профила от сега, да се даде старт на такива специалности, които ще бъдат необходими след 5 години. Строителство има от как има живот на земята, и тук е прав инженер Инжов, че голяма част от построеното в миналото, даже на съседни територии на България, е дело на родопските строители. И много е важно ние да подкрепяме този бранш, защото този бранш е традиционен за регион. На тържествена церемония в препълнената аула България официалните гости връчиха дипломите на магистрите и бакалаврите от няколко специалности, завършили с отличие висшето си образование.